Forti Медиа, територията на младите. Във Forti TV всичко ще може да чуете, а във Forti Radio не може да го видите. Forti Медиа, вашият истински приятел. Подкрепяйте различния поглед. В различния поглед участваме с това платно, което се нарича "Удари чертата". Идеята беше всеки да може да остави своята зелена следа в него и по този начин да покаже някакво отношение, да изрази някакво творчество, така да го кажем. Ние сме Мила и Цветомир и сме архитекти по образование, но се занимаваме с всякакви инсталации и така нататък в градска среда. Идеята ни беше най-много деца да се включат към цялото нещо, така и се получава. Много им е интересно да мацат и да рисуват. Ние сме Валдорска инициатива за създаване на училище и детска градина в Стара Загора. В нашата инициатива членуват родители и учители, които харесват тази педагогика и искат в нашия град да има такова училище и детска градина. Тук на фестивала ние искаме да покажем като цяло каква е атмосферата в една детска градина, като показваме нещо характерно, което се нарича плейстенд и децата играят в него. Това е като алтернатива на пластмасовите къщички, които сега са така много популярни. По принцип атмосферата е изцяло от обзавеждането е изцяло от дърво. Децата играят само с естествени материали. Примерно тук носим куприни, с които се илюстрират приказките. Приказките се разказват така с такива животни от дърво или от вълна. Всъщност всяко нещо, до което се докосва детето, е от естествен материал, което е изключително приятно дори и за нас възрастните да се докосваме до тези материали, като се избягват всякакво дори лакиране на дървото с тези химически лакове, дори оцветяването на куприната, тя, която също е естествена, е с естествени материали. Да видите тук част от нашия проект "Госпожица Капачка". Това е състезание между всички училища в България. Училището, което събере най-много пластмасови капачки, ще спечели една пълна стипендия или 2 частични за участие в нашите програми. IFU България всъщност съществува от 16 години и се зароди тук в Стара Загора. И в момента, както виждате на фестивала, се мъчим да популяризираме нашата прекрасна идея за културен обмен. Тази вечер ще ви направим една малка изненада за хората, които ни познават. Ще изпълним парчета от новия албум, който предстои да излезе. Те са 6 на брой. Надяваме се да ви харесат.
да кажа не. Може би и да няма да спре. Може и да кажа да. Може и да кажа не. Че няма, той няма да спре. Очакваме на някой на клубак и нашата писа.